Снимките на трейлера за Калигула минаха всъщност доста добре. Аз много се притеснявах, че ще вали този ден. Притеснявах се всъщност и за това, че Боян каза аз ще яздя кон. Аз принципно малко се страхувам от големи животни по простата причина, че имам опит с снимането и те са понякога доста непредвидими. Много се страхувах за него, страхувах се за мен също така. Той беше всъщност доста уверен, което на мен ми хареса. Доста уверено седя на коня през цялото време и се радвам, че успяхме да хванем и хубаво време, успяхме да направим много хубави кадри, които са плод на страшно много труд. Вярно е, че Боян искаше да вдигне коня на два крака, но човека му каза да не прави никакви експерименти, да внимава колко опъва юздите и на къде ги опъва, защото коня ще избяга в гората, а Боян ще излети в космоса. Кървава комедия абсолютно нищо не ми говори, нищо не ми говореше и тогава, но на база това, което изгледах като премиера, ми хареса. Боян беше изключително дефинитивен в ролята си, както във всяка една роля. Аз обожавам да го гледам на сцена, не го крия това нещо и съм също така много критичен. Побързах да го поздравя всъщност, защото той е един хамелеон, който успява да се впише абсолютно навсякъде. Аз така винаги, когато се прави нещо ново, винаги се страхувам за него какво деливъри ще има. Не към масовата публика, а към мен. Страхотни попадения има и мисля, че Калигула е нещо, което много му отива.